Я чакай да им звъня. Ало? Да, и на мен също. Хайде да отиваме какво прави той. Да, че направо, не знам. Пак е натуралния бърбор, ама знаеш. Само да не е. Аре. О, здравейте, приятели! Джеси, защо ни викаше? Ще правим ритуал в Изославена писта. Стига тези глупости. Да. Добре, дай да започваме. Хайде хора. Май, кога забравим си хората Да, по-бързо! Добре, ще отивам. Няма да се бавя, обещавам. Чакайте хора, аз идвам. Май, ще виждам това Ти казахме да не се бавиш. Хора, съжалявам, вече никога няма да правя така. За последно! Ела най-сетния! Добре, пак се забавя. Ама Ама само, че там е вече. добре, отивай де. Добре. Чува. Добре. Сега. Май, я вижте, що там. Колко е тъмно! Айде там отиваме. Искате ли? Добре. Хайде да се гледаме. Айде отиваме. Ама, чай, аз отивам до туалетна. Аз сега правя нещо и ти сега правиш. Отивай, само аз не направих. Давай по-бързо. Добре, по-бързо. Всички забравя. И само аз. Аз съм готов. Един час вече. Ето, аз съм готов. Много се радва. Дай да пробваш аз какво правиш на Еми, тази. дай, давай, като имаме да проверяваме пола. Айде. Всички трябва да проверят. Мане, само да не умреш от тези неща. Какво е това, бе? Ще ударя един. Добре, хайде да мали. Да са супер, може да е като тук са. Това, вижте. Каквото и май е трава, ето. Знаете ли тук трябва да прети? Да си рек. Добре, еми, айде отиваме да проверим другата стая. Не, ти проверяваш другата, аз проверявам другата, е тази, а ти проверяваш тази с костелките. Айде. Да, но защо са тук тези костелки? Защото май обладана. Ако мен ме обладава. Костелки. Чакай да ме обладая, че... Какво беше това? Какво беше това? Маха се, отивам при Джеси и Лука. Тук е много интересно. Нещо му удари в гърба. Джеси, те нещо удари ли та? Да, в